Здравейте, това е предаването Мотоспорт Екстра, една продукция на български мотоциклетен спорт, която се излъчва по Нова Спорт и събира всичко най-интересно от шампионата по мотокрос. Не само на България, но в Балканите и в Европа. Като казвам Европа, намираме се в Севлиево, по-специално на мотополигон Горна Русица, край Севлиево, мотополигон номер 1 в света за няколко поредни години. Арена на кръг, първи от европейския шампионат в МХ 65 и 85, трети кръг от Балканския шампионат по мотокрос и втори кръг от републиканския ни шампионат. Виждате подготовката на състезателите, техните треньори и екипи за двата състезателни дни, които предложиха много емоции и смяна на времето. Трябваше да пренастроят тактиката си част от състезателите, за да постигнат желаните от тях резултати. Дали са успели, ще разберем от интервютата в предаването Мотоспорт Екстра. Всичко това в следващите близо 30 минути. Това са кадрите от откриването. Кмета на община Севлиево, доктор Иван Иванов, Ангел Траков, президент на Българската федерация, Джан Марко Сантучи, член на управителния съвет. Това е първото състезание за тази година от общо 3, които ще се проведат тук на мотополигон Горна Русица. Днес е европейския шампионат в класовете 65, MX65 и MX85. 164 състезатели има за днешното състезание от 7 страни. Голям интерес, има много зрители. Въпреки дъжда, трасето е подготвено перфектно. Съвместните усилия, които полагат колегите от общината, които се занимават с спорта, както и Българска федерация по мотоциклетизъм, така положиха усилия и действително виждаме едно прекрасно подготвено трасе и се надяваме днес на един хубав спортен празник. Всъщност най-важното е наистина трасето да бъде подготвено така, както винаги до сега е било. И състезатели, и треньори, и зрители са доволни от това, което се получава. Не случайно това е най-доброто трасе не само в България. Благодаря на общинските съветници в Севлиево, които когато гласуват бюджета на общината, всъщност приемат предложенията, които ние правим за средства за спорт и включително за мотокрос, тъй като те не са малко. Тази инфраструктура, която се намира тук около трасето, самия мотополигон, изисква доста средства за поддържането. Това е работа на хора, които също получават заплати, но както и да е, пак казвам, справяме се от много години вече и ще продължим да го правим за напред. Такова обещанието на доктор Иван Иванов и той го спазва между другото, защото Севлиево поне 2 пъти в годината приема стартове от шампионата. В случая тук нека го наречем условно троен кръг с европейския, балканския и европейския шампионат в 65 и 85. Републиканския също намери място на мотополигон Горна Русица край Севлиево. Ние започваме обзора с клас MX50, значително повече участници от първия кръг край Порой, близо до морето. Тук, между другото, 50 коли, които успяха да карат в събота. След тях по програма бяха предвидени още 2 манша, но заради много сериозно запрашаване беше решено останалите маншове да се проведат в неделя. Това направи промени в програмата. Неделя обаче има сериозно по-тежко трасе, с повече кал. Поваля малко, виждате сълзите на част от състезателите.
част от родителите, които окуражават и подпомагат своите, както и треньори, разбира се. Иначе в този клас явно това, което се очерта като тенденция, ще имаме много силно представяне от Турция, Румъния, Гърция. За съжаление, нашите пилоти в MX50, поне за този етап, в началото на сезона, не успяват да спечелят победа. Омер Кудо от Турция победител в събота и неделя на мотополигон Горна Росица край Севлиево. Сериозно участие в класовете MX65, MX85, като цяло над 160 състезатели. 8 държави имахме представители, освен от Балканския регион, също така от Унгария, от Израел. Тук радващото е, че от това, което може би зърнахте, решетката е почти пълна на различната тактика, която избират състезателите на стартовата решетка и първия завой, кога и как ще успеят да влязат и да излязат от него. Тук много сериозни битки не предложиха в този клас MX65. Като освен българските състезатели, които са традиционно силни в този клас, част от тях виждате и на екраните, като Георгиев, който поведе, малко след него Кристиян Андреев, Николай Павлов. Имаше проблеми с преминаването на трасето. Тук вече състезателите нямат право на помощ да им бъде вдигнат мотора и да продължат, така че трябваше сами да се справят, търсят най-добрата линия и тези, които успяват да я намерят, в случая като Николай Павлов с номер 12, стигат до победата. Николай успя да запише победа в този първи кръг от Европейския шампионат в клас MX65. Тук е един по-интересен вариант на преминаване. Зад колчетата, излизане от трасето, но пък, както винаги сме казвали, мотокросът е абсолютно мъжки спорт и още от деца ще трябва да свикват дори малките кубатури и малките мотоциклети с преминаване по тежки трасета, как да си изградят тактиката и как да се справят с всяко едно трасе. Ето го победителя Николай Павлов с номер 12. Николай, между другото, се подготвя от едно определено време при Майкъл Иванов. Явно това дава резултат. Майкъл, който тази година реши да не кара и да се отдаде на треньорската професия. Дали ще продължи след време, ще разберем. Николай Павлов, Кристиян Андреев и Андрей Сусано от Румъния на първите 3 места в класирането. Искам да благодаря на моето семейство и на моят треньор, че най-много на моето семейство, че имаше време и толкова усилия направиха за мен, че да дойда до тук. Как се чувстваш с тази огромна купа? Чувствам много хубаво. Първия манш бях тъмън, изпреварих Георги Илиев и паднах. Завърших трети, но втория манш стартирах назад, но ги изпреварих и успях да спечеля. С какво ги победи, според теб? Аз първия манш се бях разочарован, но втория манш се стегнах и успях да победя. Също доста участници в MX85, също кръг от Европейския шампионат. Тук имаме също доста състезатели с поизравнени възможности. Ако приемем, че ето това момиче, Анна Колуноков от Сърбия с номер 9, има леко предимство пред своите връстници момчета. След нея се нареждат една много сериозна група от състезатели, като Никола Мутавчиев, Павел Марков. Успяват да догонят на моменти Анна Колуноков, но поне в последно време в състезанията, които наблюдаваме в България, Ана успява да ни изпревари своите връстници, като налага много сериозно темпо в маншовете, не само тук на Горна Росица край Севлиево,
а и на всички кръгове от шампионата, които участват заедно с своя брат Виктор Колноков. Тук също имаме още едно момиче в този клас MX85, Кайли Носхуизен от отбора на М6 Yamaha Racing Team, именно от нейния мотоциклет са тези кадри. Опитва се и тя да се състезава наравно с момчетата. Успява на моменти. Никола Мутавчиев с номер 25 с едно добро каране. Успя да завърши трети за Балканския шампионат. Никола остана на секунди след подиума за Европейския шампионат и за Републиканския, който е отворен и спокойно състезатели от други държави могат да търсят класиране в него. Победа за Анна Колноков. Колко купи спечели днес? Имам две. Една за европейското и една за балканското първенство. Беше много добро състезание за мен. Спечелих първия манш, на втория паднах и завърших трета. Така успях да спечеля първо място. От колко години се състезаваш в българския шампионат? Мисля, че вече 3, но това ми е най-доброто. За какво мечтаеш? Чакам с нетърпение да порасна, за да мога да се състезавам в клас жени и да спечеля награда там. Анна Колноков, победителка в този старт, Петър Янчи, Влад Стойчицо. От 2 години карам в българските шампионати. Започнах 65, но тази година преминах в 85. Как се чувстваше в 65 кубика и сега в 85? Доста голям скок е 85 кубинковия мотор е по-голям, но и по-бърз и се чувствам по-комфортно, защото бях твърде голяма за 65, но сега съм твърде малка за 85. Не е ли твърде тежко за теб да караш мотоциклет? Така, но трябва да работиш усилено, за да опиташ и да си по-усилен да караш мотора и да бъдеш силен, за да можеш да вдигнеш мотора, когато паднеш. Просто за моето тяло е малко трудно. Ти изглеждаш толкова нежна. Как успяваш да удържиш мотора? Аз тренирам в моята къща с тежести и това също ми помага да вдигна мотора и всичко е по-лесно. Всички мислят, че мотора е тежък, но всъщност не е толкова тежък. Как се чувстваш измежду толкова много момчета? Не се притеснявам, защото е същото като да караш само с момичета и е хубаво да победиш момчетата, за да видиш как ще реагират, когато момиче ги победи. И как реагират те? Много се ядосват, първоначално сме приятели с тях и след като ги победя, вече не иска да сме приятели. Наистина? Да. Какви са плановете ти до края на годината? Бих искала да опитам да остана на подиума в българското първенство и ще се опитам да остана в топ 10 на балканския и европейския шампионат. От MX85 отиваме в MX125, които карат заедно с жените. Тук имахме една изненада, ако в първия кръг край Поморие не бяха много участничките при дамите. Тук една много силна плеяда от румънки, които окупираха, между другото, призовите места. Стана така, че Аида Кояно, която от години кара в българския шампионат, като най-често го прави на Козар Белене, където е близо и удобно до Румъния, успя да запише победа. Майя Кояно също от Румъния и тя с едно много добро каране също се качи на стълбичката. При 125 ковиковете при момчетата, рожденикът Георги Гинов кара добре. Лъчезар Овчаров също с добро каране в MX125. Съвсем логично, като че ли тези двамата се очертават като основните фаворити в този клас, поне през този сезон. В кадър на част от трасето, дъждът, който се изсипваше над Горна Росица, ту спираше, ту отново се засилваше. Това съвсем логично докарат доста проблеми. Трасето беше по-тежко, ако забелязахте при 50 кубиковете
Имаше много кал, след част от маншовете се поизчисти, след това обаче отново заваля. Виждате, може би ясно и линията, която избират състезателите, за да карат в нея и да търсят най-бързото преминаване през трасето. Това съвсем логично пречи на по-бързите, които застигат по-бавните. На третото място при дамите е за Полина Иванова, която беше спряла да кара, сега се завръща с подиум на Гран При България. Спечелих първо място при жените. Как се чувстваш? Чувствам се много добре, защото се състезавах с момчета от 120 кубика. Беше трудно състезание, но се радвам, че завърших първа. Много се радвам, че победих. Днес за първи път се състезаваш в българския шампионат, ако не се лъжа. Не, аз карам тук, откакто бях в клас 65, но днес беше първият път, в който карам при жените. Ще се видим ли на следващото състезание в Кортен? Да, надявам се да мога да отида и там. Бих искала да спечеля и да се представя добре като цяло в българското първенство. Какво е мнението ти за останалите момичета в твоя клас? Пожелавам им всичко най-хубаво. Мисля, че могат да работят и тренират много повече и се надявам, може би, да бъдат по-бързи от мен. Гинов е начало с 93 точки, Лъчезар Овчаров, Божидар Иванов на третото място. Днес печели пакет, как се чувстваш? Много добре се чувствам. Бях малко неподготвен за това състезание, но се надявам да оправя това и да продължавам да печеля пакета. Първия манш специално не ми допадна толкова. На старта бях малко по-назад, после почнах да ги изпреварвам, обаче допуснах грешка и паднах и трябваше после да наваксвам. Общо взето беше трудно състезание. Втория манш беше по-добре, пак допуснах грешка и пак паднах, обаче успях да си запазя лидерството. Искам да благодаря на баща ми най-вече, защото той във всеки един момент е до мене, на моите спонсори, които също ме подкрепят, най-вече на моят приятел Венци, който снима и да, на семейството ми. Към MX1 и MX2 също много сериозно чуждестранно участие в този клас и може би не сме свикнали да наблюдаваме победители различни от българите, но може би този сезон след отказването за момента, пак казвам, надяваме се на Майкъл Иванов, неучастието на Георги Георгиев, колебливите, поне в началото на сезона, карания на Жулиан Георгиев, нищо чудно в този клас, поне до края MX1 да видим и изцяло нов шампион, и то не от България. Това ще стане ясно, разбира се, в края на сезона. В клас MX2 като че ли се очертава един лидер. Това е Даниил Стефанов от Ябланица MX, който с постоянство, тренировки, добро каране успя да запише победа и в Гран При България край Севлиево. Забелязахме едно завръщане в шампионата на Стефан Нечев, Виктор Нечев, които участваха още в Поро и сега тук също в Гран При България на мотополигон Горна Русица. Иначе дрона следи Жулиан Георгиев с номера 33, но в този клас пак ще кажа победа за състезател от Гърция, второто място за румънски представител и едва след това за състезател от България. Имаше и такива моменти. На втора, трета обиколка част от състезателите хваляха предпазните очила, защото бяха толкова изцапани с скал, че не виждаха абсолютно нищо и всичко това
Ако виждате на кадрите, които успяват да ловят, пред изключително много публика, която се беше скрила под козирката на една от централните трибуни, другата също беше пълна. Имаше много хора и в питлейна. Ето го и финала на състезанието. Награждаването в клас MX2. Втора позиция тук за Николай Малинов. Класирането Сотириос Фотакис, който става трети, е втори в генералното класиране. Днес спечелих първо място, отново, както и на миналото състезание в Поморие. Доволен съм от себе си и съм щастлив, че най-вече сме живи и здрави. Вчера беше прах, днес какао. Кое е по-хубаво за теб? Може би така, защото прахта е много опасно, когато не се виждаме. Нали, когато има какао, няма прах и е супер. Тоест за теб по-силното състезание е на мокро трасе, не на сухо? Може би, да, така може да се каже, макар че и на сухо съм тренирал и на као, насякъде ми е лесно. Какво да очакваме от теб в Кортен? Ще дам всичко от себе си, ще тренирам през седмицата и ще покажа това, което мога. Това пък е награждаването в клас MX1. Доволни са, може би, тези състезатели, че Майкъл Иванов тази година ще почива. Панайотис Кузис, Кристиан Томпа. Видяхте на почната стълбичка. В клас MX, който е разделен на две отделни класирания, MX 250 и MX 450, ако всички очакваха едва ли не поредната лесна победа на Григор Царев. Не стана точно така, именно заради ето това падане, което направи състезател с номер 87, още на първия завой. Не, че не победи в крайна сметка, с успех във втория манш, който го изстреля на първата позиция в крайното класиране. Иначе тук това падане му коства доста сериозно изоставане. Трябваше да настигне групата от състезатели, които пък се беше откъснала по-напред. Васил Георгиев беше в нея, Тони Маринов. Говорим за състезателите в клас MX 450. Успя Григор да понавакса, но пък пред себе си имаше и сериозни състезатели като Георги Иванов, въпреки че той е с 250 кубиков мотоциклет. Успя Георги в крайното класиране в класа MX да стигне от трето място, иначе взе победата в класа MX 250, състезателят с номер 2. Виждате, окара плътно до Васил Георгиев, който е с по-мощен мотоциклет. Успя Васил да намери по-правилната линия, като че ли в този завой, и да се откъсне малко по-напред в класирането. Тук отново сериозен дъжд, много кал по трасето. Но в крайна сметка всичко завърши добре за абсолютно всички състезатели, което е и най-важното, разбира се, в мотокроса. Това е награждаването в клас MX. Е табелата за лидер в шампионата с актив от 92 точки. Григор Царев, Васил Георгиев, Тони Маринов на първите три места. Спомняш ли си кога караше в 50 кубик? Не, защото съм го пропуснал този клас. Много късно се качих аз на мотора. На колко години се качи и на какъв мотор? 450, разбира се. Голяма грешка и мисля, че около 25 годишен ми е. А защо да е голяма грешка 450? Трябва доста години да покараш по-малки мотори и тогава да се качиш на най-силни. Поне мое мнение, не знам дали е така. Мисля, че тогава не бях за този. А как ще оцениш състезанието този път? Вчера не карахте заради сухото трасе, днес пък беше доста тежко. Тежко ни беше наистина, защото не спираше да вали дъжда и ставаше много лепка вакълта, тежки мотори. На мен лично ми беше много тежко, трудно състезание, ама част от мотокроса.
Като те гледах в последната обиколка, вече изглеждаше като че ли с последни сили се молиш да стигнеш до финала. Така ли се чувстваше наистина? Ами не, последната обиколка стана малко, че очаквах. Не преброих правилно обиколките и мислех, че последната е предишната и тя беше тази смука на много трудно. Да. Не беше никак готино. Исках да спирам. Това пък е награждаването в класа MX 250. Табелата за лидера в шампионата отиде при Веселин Велинов от Бонев Рейсинг Тим. Постепенно стигаме и до сеньорите. Свикнали сме да имаме една позната група от състезатели. Тук обаче, в този кръг, Йонот Коянов от Румъния дойде, видя и победи, ако трябва да перефразирам тази латинска сентенция. И в двата манша доста сериозно каране. Успя Кояно да изпревари останалите, въпреки че Колю Карастоянов беше близо до него в части от състезанието. Общо взето семейство Кояно от Румъния трябва да са доволни. Аида при дамите, Йонот при големите, както казваме на сеньорите. Виждате го с номер 711, така лесно ще успеете да се ориентирате кой е лидера в подреждането. Иначе отново предложиха доста сериозна битка състезателите в MX сеньор. Атанас Петров, който също доста време не бяхме виждали по мотополигоните и трасетата в България, се появи в Севлиево, направи добро каране. Дали тренира или не, само той си знае, но пък от резултатите, които показа, явно поддържа сериозна форма, защото успя почти през цялото време да се движи на трета, четвърта. Финална част от състезателите в класа MX сеньор. Ето ги първите трима: Йонот Кояно, Колю Карастоянов и Атанас Петров. Така изглеждаше класирането за шампионата. Това пък е награждаването в класа MX сеньор над 55 години. Николай Ангелов, Тони Цветков, Живко Бонев. Купи шампанско, специалните плакети от промоутера на шампионата български мотоциклетен спорт, които ще се раздават всеки кръг на лидера в шампионата по подобие на MX GP. Много кал, много дъжд, падания, но и много емоции за всички състезатели по време на Гран При България.